Този телефон струва 3000 лева. Огромна част от хората имат този телефон. Те го нямат на 3000 лева наведнъж, те го имат на 99 лева на месец. Завинаги. Нали? За да бъдем инвеститори, трябва да бъдем собственици. Какво значи това нещо? Вместо да си купуваме телефона за 3000 лева, можем да си вземем... Колко от вас сте съгласни, че ако си вземем телефон за 1000 лева, той ще е може би на 70-80% толкова добър, колкото телефона за 3000 лева. Колко от вас сте съгласни с това нещо? Той няма да е същия, но до голяма степен ще прави нещата като него. Имаме 2000 лева разлика. Какво ще стане, ако вместо да си вземем телефон за 3000 лева, си вземем нормален, хубав, приличен телефон за 1000 лева и инвестираме другите 2000 лева в Apple. И когато дойде наш приятел и ни каже: брат, твоята тояга за нищо не стана, аз си взех Apple. И вие да му кажете: